Изпита мина както очаквах. Задачите не бяха много трудни, обаче мисля, че са достатъчни да разграничат кой е учил и кой не е. Защо решихте да запишете медицина? Ами, защото мисля, че е перспективна професия доктор и мисля, че в България има накъде да се развиват такива млади хора. Готвих се около 2 години, година и половина. Затрудни ме повече неорганичната химия. Мина сравнително лесно и спокойно. Аз съм тук за втори път, което ми оказа влияние да бъда много по-самообладана от миналия път. Колко време се готвихте? Цялата една година. Започнах от септември месец и до юни месец. Смятам, че е необходимо да има повече хуманност и повече хора, които наистина имат желание да лекуват хората. Знаех повечето задачи по химия, по биология беше лесен теста горе-долу, темите разписах колкото можах и така. Дентална медицина искам да уча, защото от много малка се интересувам и ми е интересно. И така, и Пловдив ми е любимия град. Интересът тази година се затвърждава. Имаме 1740 кандидати регистрирани, които желаят да бъдат наши студенти. На днешният ден се провежда изпитът по биология и химия, за който имаме регистрирани 1164 кандидати. Ние сме успяли от сутринта да минем през всичките около 30 обекта. Това са различни зали, аули, където се провеждат изпитите, за да проверим каква е обстановката, има ли някакви проблеми. И така съвсем спокойно мога да заявя, че нещата са под контрол, кандидат-студентите са спокойни. Всичко, което сме подготвили и подсигурили, е дало своя резултат. Нямаме така нарушения на правилата, нямаме оплакващи се, нямаме грешки в тестовете, което предполага, че кандидатите остават да дадат само най-доброто от себе си.